парламентарни избори 2022. Предизборен диспут. Добър ден отново. Предстои втората част на безплатния предизборен диспут по програма Христо Ботев на Българското национално радио на тема култура и културни политики в сферата на филмопроизводството, книгоиздаването и изпълнителските изкуства. Темата е договорена в подписаното споразумение между Българското национално радио и политическите партии. Всеки от участниците разполага с 6 минути и ще се представя по поредността, определена чрез жребий, изтеглен в Централната избирателна комисия за участие в предизборните прояви по Българското национално радио и Българската национална телевизия. Освен в ефира на програма Христо Ботев, този разговор можете да проследите и в платформата Аз избирам на сайта на Българското национално радио. Напомням екипът, който работи за вас. Аз съм Марияна Ганчева, редактор е Таня Димова, музикален редактор Албена Велева, звукорежисьор е Георги Топорчев. Във второ студио вече са втората група участници. Сега ще ви представя Ангел Славчев от партия Възраждане, 10-ти в листата в 23-ти избирателен район София и 3-ти в листата в 26-ти избирателен район София област. Савина Хаджийска от партия Български съюз за директна демокрация, водач на листата в 12-ти избирателен район в Монтана и 7-ма в листата в 24-ти избирателен район в София. Минчо Христов от партия Движение на непартийните кандидати, водач на листите в първи избирателен район в Благоевград и трети избирателен район в Варна. Професор Гена Велковска от партия Българска социал-демокрация, Евролевица, водач на листата в 17-ти избирателен район в Пловдив област и трета в 25-ти избирателен район в София. Боян Расате от партия Български национален съюз, НД, водач на листите в 14-ти избирателен район в Перник и 25-ти избирателен район в София. Здравейте на всички, добре дошли. Виждате времето си на таблетите. Когато ви остават малко секунди, аз все пак ще ви напомням, за да си ги запазите, за бюлетината, номера и за заключителни думи. Започваме с въпроса: необходими ли са законодателни промени в културните политики у нас и в каква посока да бъдат те? Господин Славчев, вие сте първи. Здравейте, благодаря ви, госпожо Ганчева. Казвам се Ангел Славчев и съм част от политическа партия Възраждане. Слушах предните колеги, които говориха предната част. Да. И там се разрази така дискусията за стратегия. Стратегия има и се казва Възраждане на българската култура. Ние от Възраждане имаме екип, който работи в тази посока и сме готови. Провели сме може би над 10 срещи вече с хора от гилдията, от различните асоциации и движения при тях. Имаме доста информация и знаем къде са проблемите. Ще ви питаме пак Савина Хаджийска. Здравейте. Аз съм тук като представител на партия Български съюз за директна демокрация с номер 2 на изборите на 2 октомври. Законодателството, което в момента има в България, е много добро. Аз считам обаче, че трябва да се включат да има изменение и допълнение и да се включат забрани. Забрани относно вноса на едни култури, които противоречат на българските ценности, на българския морал и на българските традиции. Тези културни, как да кажа, европейски културни тематики, които са насочени към децата, ние считаме, че е неприемливо. И от тук натам ще се борим точно за това да се възпре този поход на пошлостта към българските деца. После ще дам и примери какво имам предвид. Добре, господин Христов. Здравейте. Първо искам да се извиня. Имам лекции в университета и трябва да тръгна малко по-рано на нашите слушатели. Ще ви пуснем по-рано, да. По отношение на движението на непартийните кандидати, ние сме една уникална структура, която излиза с независими и непартийни кандидати. Всъщност, ние всички членове на движението сме такива. В нашата листа е, например, бившия министър
Асен Личев, който спря вноса на италианския, на отровния италиански буклук, например. При нас е Славчо Велков, експерт по сигурността, който хората познават. При нас са много други хора. На първо място граждани. Така че идеята е в парламента да влязат хора, които да нямат партийни началници и да действат по съвест. Аз лично съм бил два пъти в българския парламент и мога да ви кажа, че може би основният проблем на България е това, че в парламента влизат иначе не лоши хора, но всъщност това са партийни представители, които слушат или, както професор Пантев казва, гледат с телешки възторг своето партийно ръководство, козируват и гласуват каквото партийното им ръководство реши. Така че идеята на движението на непартийните кандидати, ние сме с номер 18, щях да забравя, моите колеги специално ме помолиха да го кажа, е точно това. Сега искам да кажа и нещо друго. В медиите се появяват някои, явно това е така, идва от нашите опоненти, политически опоненти, появяват се програми, които не са точно нашата програма на движението на непартийните кандидати, някакви други версии. Предполагам, че това е опит да бъдем дискредитирани. Официално заявявам от името на движението на непартийните, че нашата програма е непроменена и че тя е качена на нашия сайт непартийни.com. Ще маркирам само за хората, които ни слушат, кои са основните проблеми. Основните проблеми, културата безспорно е изключително важен проблем, но основните проблеми за България, това са мизерните пенсии и заплати. Недостъпното здравеопазване, хората, които умират по стълбите на болниците, жестоката инфлация или по-скоро жестоката спекула, на която сме свидетели, и това е следствие именно на държавното управление, а и на законите, които се пишат в парламент. Така че това са основните проблеми. Ние от движението на непартийните считаме, че на първо място, още следващия парламент и то в първата седмица-две на неговото съществуване, трябва да приеме необлагаем минимум от 1000 лева. Тоест да се спести на всеки човек, който има 1000 лева доход, 100 лева, за да може да ги използва за своите нужди. Ето това аз наричам антиинфлационни мерки. Трябва да се въведе таван на цените на горивата, тока, парното, водата, дървата за огрев, защото много хора вече не могат да си позволят да плащат по 200-250 лева за кубик дърва. Болниците трябва да престанат да бъдат, и то незабавно, търговски дружества. Не може хората да умират по стълбите на болниците, както ви казах, или да чакат линейката, която понякога и въобще не идва на време. Другия приоритет, който имаме, това са българските пенсионери. Те са най-ощетените хора в България. Ние сме твърдо за връщане на възрастта за пенсиониране на 55 години за жените и 60 за мъжете с 35 годишен трудов стаж. Коефициента на прослужено време трябва да бъде от 1,5. Казармата, хората, които са ходили в казарма, трябва да им се считат за 4 години трудов стаж. Всеки, който е бил в казарма, знае какво е било. Така че това са основните приоритети. Разбира се, мога да ви кажа и още нещо. Незабавно създаване на верига от държавни хосписи. Аз не знам, предполагам, много от нашите слушатели знаят какво е да имаш възрастен човек или да го дадеш на частен хоспис, където буквално убиват нашите бащи и майки. Защо държавата да не се погрижи? Какво пречи? Така че, ето това са нашите приоритети. Мога да ви кажа и за аргенския данък, хората, които са не са имали деца, тогава не е имало процедури инвитро. Те са плащали 10% от своите доходи.
За какво пречи, а в момента те са сами, няма кой да им помогне. Какво пречи тези хора, които са плащали ергенския данък, да бъдат компенсирани с една по-висока пенсия? Премахване на партийните субсидии, пълно и безусловно премахване на партийните субсидии. Това е залегнало в нашата програма и за разлика от всички други, с това ще завърша, няма да движението има на непартийните кандидати, всичко това, което го говорим, го е предлагало като конкретни законодателни. Благодаря ви. Това беше вашата стратегия. Разбирам, че бързате. Казахте най-важните за вас неща. Все пак да се върнем на културната тема. Професор Велковска, за културните политики и законодателни евентуални промени, какви биха били вашите идеи? Благодаря за въпроса. На слушателите искам да кажа добър ден и да напомня, както вие вече ме представихте, че аз самата представлявам политическа партия Българска социал-демокрация Евролевица, която ще се яви на тези избори с бюлетина номер 26. В нашия, така да се каже, не само мозъчен тръст, но и сред нашите кандидати, които са в листите, фигурират доста сериозни имена от академичния свят на България, в това число и специалисти по менеджмент на културата. Но искам да започна преди всичко с една наша идея, която идея беше издигната наскоро. Идеята за национално единение. В основата на това национално единение, като обединителен център, ние поставяме именно духовността, излизане от духовната криза и, разбира се, възраждане на българската духовност, която, за съжаление, сме загубили в по-голямата си част. И кой е основният инструмент за това, за което става дума, за духовността? Това е българската култура, която трябва да бъде възродена чрез специфичен инструментариум. И тъй като вие зададохте въпроса за законодателството, в това отношение то е именно оня инструмент или пакет от инструменти, чрез който бихме могли да реализираме тези позиции, тези пунктове, които ние сме заложили в нашата стратегия за управление, в частта и култура. Ние имаме едно сравнително добро законодателство, искам да го кажа аз като юрист. Искам да изброя, например, един закон, който звучи много добре. Това е закона за закрила и развитие на културата. Второ, закон за меценатството. Трето, закон за авторското право и сродните му права. Закон за народните читалища и други. Големият обаче въпрос тук е какво се случва с тези закони от гледна точка на тяхното ефективно прилагане? Имат ли те ефективни правилници за приложение? И има ли към тях във връзка с отделните пунктове, позиции и прочие, касаещи вече конкретната грижа за българската култура, съответна подзаконова база? Ето на този въпрос искаме да се потърси отговор в следващия парламент. Благодаря, господин Расате. Заповядайте. Ние като националисти се интересуваме от три основни проблема на обществото ни. Първият, това е намаляването на българите като етнос. Вторият проблем, от който ние се интересуваме, това е културата и образованието на този народ. Всеки знае крилатата мисъл прост народ, слаба държава. Третият фундаментален въпрос, който ни интересува нас като националисти, е благоденствието и добруването на този народ. За нас не е достатъчно да съществуваме физически като население на определена територия. Това е основополагащо. Но там насетне трябва да се надгражда, за да може това съществуващо население да бъде пример, образец за околните народи и за идните поколения. Затова културата и образованието са основополагащи за всяка една народност и за всяка една нация. Бих добавил, че за нас културата и образованието са в сферата на националната сигурност. Когато говорим за един народ, особено важно е неговото благоденствие и неговото добруване. Защото когато първичните нужди не са
задоволени, културата и образованието пропадат. Когато говорим за благоденствие и за култура, не мога да не си спомня, че преди, а възможно и сега, дълго време не съм го посещавал, но в захарна фабрика има едно общежитие, в което гният и доизживяват дните си възрастни културни дейци. Вие не можете да си представите условията, в които са поставени хората, които са градили културата на тази държава. Затова, когато говорим за инвестиции в културата, трябва да помислим не само за такива инвестиции, докато нашите културни дейци са млади, здрави и силни, но трябва да се помисли и върху тяхното осигуряване на техния живот, когато са в пенсионна възраст. Благодаря ви за сега. Господин Славчев, казахте, че имате стратегия за култура от Възраждане. Исках да поставя този въпрос за стратегията, защото това е нещо, което от доста години се говори за нея, но то така и не е готово и никой не го е виждал. Но какви да бъдат приоритетите и какви са вашите в частност? Значи, първият приоритет, който имаме от Възраждане, е вдигане на процента, който се отделя от брутния вътрешен продукт за култура. В момента от Продължаваме промяната Кирил Петков и Асен Василев го свалиха на мизерните 0,4%. Това, което трябва да се направи, този процент трябва да бъде над 1 и според нашите планови разчети той може да стигне до 2 в рамките на 4 годишен мандат от управлението на Възраждане. Това е финансовата част на стратегията. Как ще се случи? Това е един тежък процес и той трябва да бъде съчетан с нуждите на гилдията. Защото това, което казаха всички присъстващи тук, наистина имаме сериозен проблем. И наистина културата е част от нашата национална сигурност и образованието. И Възраждане ще работи точно в тази посока. Това, което мога да допълня, е, че в предходното народно събрание от Възраждане успяхме да издействаме допълнителни 5,5 милиона за 45 малки музея в страната. Това беше допълнително така, на наша инициатива, допълнителни доходи за тях, тъй като и музеите са част от културното ни наследство, а те също тънат в една дълбока мизерия. Благодаря ви, госпожо Хаджийска. Казахте, че имате още идеи, що ще ги запазите за сега. Казах, че ще дам примери какво имам предвид с нахлуването на пошла култура от нашите партньори, така наречени партньори. Става въпрос за това, че всички детски канали, които се излъчват в ефира в България, внася точно пропагандата за джендър идеологията, еднополови бракове и така нататък. Какво имам предвид? Едната телевизия, няма да я казвам, но тя е джуниор, което означава, че за деца под 5 годишна възраст. Песничката за цифрите от 1 до 10 е на фона на гей парад и една така транс фигура, анимация е, пее как ето тук идват, те са това зайче има две майки, но те живеят щастливо. После идва кученцето, той има двама татковци, но те живеят щастливо, елате при нас, харей, харей. И това е за цифрите. Искам да кажа, че всичко това влиза през децата ни, за да убие точно смисъла на принадлежност към семейство, към рода, към ценностите, към морала на българския народ. Това от най-малка детска възраст започва да става нормално за нашите деца. Какво да говорим за култура и за финансиране? Значи, точно тази култура, която говоря, тя е най-опасната. Тя измества нашата и тя е богато финансирана. Тя е богато финансирана от Европейската комисия, мога да приложа документи, богато финансирана от Европейския съюз, от норвежкия финансов механизъм, от всякакви фондации, асоциации и така нататък. Затова първото, което трябва да се направи, е да се премахнат НПО-тата, чуждестранно финансираните НПО-та, които правят тази пропаганда. Това са всички НПО-та, включени в Национална мрежа за децата, което е най-големият октопод в България.
тази мрежа просто трябва да бъде ликвидирана още на втория ден от новия парламент. Имам още малко време. Искам, да, да, помоля, искам да добавя за Мравката Марвин с двата мъжки лебеда, българска книжка, детска книжка, двата мъжки лебеда влюбени и живеят много щастливо. Искам да добавя за открита детска сцена на гей парада в София с аниматори транс преоблечени, там даже не знам и как да ги нарека. Моля? Да, благодаря. Даже не съм сигурна, че е достатъчно тежка думата. Искам да кажа за медиите тази Емили с тази тротинетка, ми този човек го превърнаха в някаква звезда, той просто е моето уважение, но това е за психично заболяване, което не би следвало да го превръщаме в мода. По-натам искам да продължа с... на едно анимационно геройче Джон с най-дългата пишка на света. И няма да се извинявам, защото така се казва детското. Това е детското филмче. Като превод са искали да се казва Джони Чурката, но и няма да се извиня, защото това го гледат нашите деца. И той с този голям член правил всичко, спасявал света с големия си член, който забържете в цветовете на детските захарни пръчици, бастунчета, което със сигурност е подтик към педофилия. Ще си сходим, да. Да не говорим за киното от българския филм Лили и Рибката. Да не говорим за загадките на зайчето Бу и така нататък. Вижте какво. Книгите ще кажа също. Купувам Подигото. Подигото издателство 2017 за сина ми. Тоест 200 страници по-малко, 18 глави по-малко и не пише, че е христоматия. Познайте кои глави са махнати. Това е политиката, която позволява държавата да ни се случи. Ето това всичко ние ще спрем, включително и ваденето от учебниците на всички глупости, които пише, защото на племеницата в учебника по химия един урок започва. Вие сигурно всички сте виждали деца, които дишат лепило от нейлонови пликчета. Това трябва да го спрем. Ще си оставите ли тези секунди за заключителни думи? Професор Велковска, за стратегията за култура казахте, че много закони има, които са добри, но не се прилагат правилно. Нещо подобно вероятно и за стратегията. Има добри идеи, но тя не се пише и не се прилага. Идеи? Идеите са чудесни сами по себе си, но ние сме, българите сме царе на входа на системата, но на изхода, както е известно. И търсенето на права и обратна връзка също липсва като механизъм от гледна точка на теорията, да речеме, на менеджмента на културата, но на нас ни трябва и практическо измерение на менеджмента на културата. Ние говориме в нашата управленска програма, която, дай Боже, да се случи чрез нашите експерти и всичко, което е направено като проучване и като дори проучване на база на добри практики по света, изхождаме от обстоятелството, че културата, въпреки че е наречена отрасъл, тя всъщност не е класически материален отрасъл. И ние не можем да очакваме нито някаква добавена стойност, нито някакъв висок коефициент на рентабилност. Но тук ние очакваме духовно възраждане, очакваме възпитание на нашите деца, ние очакваме създаване на една устойчивост на културата като цяло с всичките възможни изкуства и дейности, които формират нейния образ. И във връзка с предварително зададената тема, аз искам да тръгна от филмопроизводството. Ние, разбира се, не сме Холивуд, но ние сме заложили ангажимент на държавата за продуциране и поемане на финансирането на поне 10 филма на историческа тема от българската история в рамките на една година. Разбира се, на база на предварително и конкретно зададени и прецизирани критерии. Това първо. Второ, ние залагаме една ескалация по отношение на това, което се заделя от бюджета до края, дай Боже, на един 4-годишен парламент, тези средства да достигнат между 3 и 4% от бюджета. Не е невъзможно. Може да се случи. Разбира се, трябва да има така наречената политическа воля. Отивам по-нататък. По отношение на книгоиздаването, тъй като аз самата съм книгоиздател, ние спорехме за нулевата ставка на хляба. Но както казва Библията, само с хляб не се живее. На нас ни трябва и духовна храна. 9% толкова спорни по отношение на книгоиздаването и които имат кратък живот, аз мисля, че е несериозно.
Ако искаме да насърчиме книгоиздаването, ако искаме да насърчиме българския книгоиздател, ние не трябва да го лишаваме от тези 9%. Дори би могло да се помисли и ние от Българска социал-демокрация Евролевица сме предложили и заложили постепенно сваляне на тази ставка някъде до 4-5% в рамките на управленския мандат. Отивам по-нататък. Българската културна инфраструктура е в безобразно състояние. Преценете си времето. Ето и за това ще ни трябват средства. Защото ние имаме нужда от съвременни, не само киносалони, съвременна инфраструктура, отговаряща на дигитализацията. Ето също една наша ехилесова пета. Можем да го направиме. Стига да искаме да го направим. 20 секунди ви останаха, ако искате да ги запазим за заключителни думи. Мога да призова да се посегне към бюлетина номер 26, за да може заедно да успеем в реализацията и на този сериозен и липсващ за сега елемент от полезрението на българските политици. Българската култура. Длъжници сме. Съвсем точно си изразходвахте времето. Благодаря на професор Велковска. Боян Расате по темата за стратегия за българската култура и как би могло, би трябвало да изглежда тя. Приоритети. Всичко казано до тук от присъстващите представители на различни политически партии, разбира се, е правилно и би спомогнало българската култура да тръгне по един нов път, а не този, който върви през последните години. Както и преди, обаче и сега ще повторя. Важно е не какви предложения се дават, а важно е кой ги дава тези предложения. Българската политика и българската култура се нуждаят от волеви личности, които имат куража и смелостта, защото определено се иска смелост да се изправиш срещу цялата тази политическа мафия, която налага различните културни и обществени стандарти. Затова бих приканил избирателите не толкова да се вслушват в политическите програми и предложения, а да внимават и да изберат онзи, който има волята да приложи всички добри практики. Аз поздравявам Севина Хаджийска за прекрасното изложение на културното влияние, на културната агресия, която е спрямо българските деца и изобщо в обществото ни. Това, което единствено обаче бих искал да добавя. За да се прекратат тези порочни практики и тази ужасяваща свинщина, която се пропагандира от уроди и цели да превърне нашите деца в уроди, трябва да се вземат срочни, спешни и безкомпромисни мерки. Първата мярка, каква е тя? От културата и от политиката трябва да бъдат изкарани всички либерали и педераси, които влияят още на обществото. Не, пускам, но чухме го. Давай. На второ място, от политиката и от културата трябва да бъдат извадени и бившите комунисти, които докараха състоянието на икономиката, на политиката и на културата до днешното ужасяващо положение. За сега това от вас, господин Славчев. Със стратегията говорихме, ако искате да преминем, само вие и господин Расата имате все още минути за коментари. Госпожа Хаджийска има 32 секунди вече за заключителни фрази, но ако искате да говорим за по-конкретни мерки, например ДДС върху книгоиздаването, в момента е 9%. Дали да остане така, дали да се върне в предишния си размер или напротив да се намали. Професор Хаджийска вече, Велковска вече изказа мнение. И как да се реши въпросът с финансирането на българското кино, който в момента не е добре решен. Заповядайте. Значи относно ДДС-то, категорично то трябва да бъде намалено на най-ниска ставка. Тук има един икономически аргумент, че ако е нулева ставката... Казват, че не е хубаво, да. Ами да, защото не можеш да си припознаеш, т.е. разходите, които правиш са с ДДС, така че дори да е 0,1%, т.е. те ще ти признават разходите. Тук е чисто икономически говорим. Ако това е стимула, то да го направим. Аз не съм убеден, че само намаляването на тези 9% обаче ще стимулира четенето на книги. Какво би го стимулирало? Ами точно тук трябва да се работи с младото поколение, с децата. Аз имам 3 деца
и съм свидетел на това какво се случва и в училищата. Тази дигитализация, за която се говори, тя наистина взима връх. Децата са непрекъснато в своите телефони и компютри. Все по-малко обръщат внимание на книгите. Има един голям проблем, особено за старите книги, както по Дигото, примерно, смисъл, нали, толкова класически роман, че е написан на език, който малко вече е недостъпен, тъй като новите поколения мислят по много по-различен начин. И когато четат моите деца, четат по Дигото, срещат затруднения с много от думите. Да. Което просто е една от темите, върху които трябва да се мисли. Но това не е за да може да бъде по-близко до тях. Но не трябва да бъде точно това, което каза и госпожа Хаджийска и професорката, че трябва да се мисли точно да не бъде в тази джендър щуротия, защото това е пагубно. Относно киното обаче. Относно киното се сподели тук мнение, че има добър закон. Да, закон има, но под нормативната уредба, която разпределя средствата, е пагубна. И всъщност в българското кино и филмовия център връщат пари всяка година, защото не могат да си усвоят бюджетите. Точно така. Точно така, да. И това е голям проблем, защото в предходното правителство на Кирил Петков имахме един министър, който беше абсурден и всъщност няма комуникация. От гилдията, културната гилдия, от театрите, от киното казаха, че те нямат никаква комуникация, не са имали с министерството и тя просто този човек не е бил за там. Едно от нещата, които ще направим в следващото Народно събрание, е именно това, да съберем всички тези хора и заедно да работим по техните проблеми. Защото, нали, сама разбирате, че няма как един човек или само една партия да реши всички тези проблеми. Точно това, което призоваха и другите, трябва да се обединим. Господин Расате, минута и 15. Аз съм категорично против. Разбира се, аз съм за работата за българската култура и за българското благоденствие, но на този етап, до момента, до който ние не видим автентични представители на една нова българска политическа класа, а не на онази изкуствено създадената, ние няма да се обединяваме с никого. Когато говорим за за българската култура и за различните културни практики, не можем да не споменем, че българската култура цикли на едно място, така както цикли българската политика. Защо? Защото на входа и на изхода са застанали политически и културни динозаври, които не дават възможност на идните поколения, на бъдещите артисти и бъдещите политици да заемат своето достойно място. 24 секунди, ако искате ги използвайте с заключителни думи за номер на бюлетина. Другите нямат ли минутки вече? Ангел Славчев има минута и 25 секунди и госпожа Хаджийска има 32 секунди, но и ги запазих за края. Да. Расата, господин, ще говорите ли? Не. Добре, запазвате си ги. Господин Славчев, ако искате да вземете отношение по темата и за изпълнителските изкуства, които също имат нужда от някакъв тип държавна подкрепа, ако прецените, че нямате време, можете и вие да преминете към заключителни. Накратко само ще кажа. Преди 9 години лично аз се борих за запазването на Смоленския театър, защото Николай Хайтов се казва театър, защото тенденцията беше да бъде затворен. Тогава правихме протести в София пред Министерство на културата. Не трябва да затваряме театри. Не трябва да затваряме кина. Не трябва да се рекетират режисьорите и филмовите изпълнители да плащат такса дигитализация на кината в момента. Защото и това го има. Обаче от всичко, което чух до момента, единственото, което мога да кажа, е, че единствено Възраждане има възможност да бъде в следващия парламент, да управлява, и в мое лице всички на тази маса имат човек, с който могат да говорят и чрез нас да променим всички тези неща, за които говорихме тук, защото ние сме на 90% съмишленици в това, което говорим. А Възраждане е единствената организация, която наистина може да управлява. Да, 20 секунди ще си ги запазите. За накрая. Госпожо Хаджийска, това вече е края всъщност. Да, това вече е края. Моля ви се, не дайте да бързате да ни отписвате толкова рано. Искам да кажа, че Министерство на културата трябва да се поеме от хора, които не да дават фондове и пари на изложба на транс хора, а да ги даде на чакащите читалища по същите проекти.
Български съюз за директна демокрация с номер 2 ще се стремим точно към възвръщане, запазване на българската култура, ценности и традиции в обществото. Благодаря ви. Успяхте съвсем, съвсем точно, господин Расате, 21 секунди. Призовавам българските избиратели да не гласуват нито за по-малкото зло, нито за онези, които привидно имат по-големи възможности. Гласувайте за истинските хора, които са се доказали във времето и не са правили различни партийни пилотажи в една или друга политическа партия. Български национален съюз стои твърдо зад идеите си. Благодаря. Изберете номер 16. Господин Славчев. Благодаря ви. Възраждане с номер 14 в бюлетината. Всички се обединихме около идеята, че културата има нужда от възраждане. Имаме нужда от възраждането на духовността. Така че Възраждане е партията, която трябва да управлява и аз призовавам да ни подкрепите, защото само в наше лице има точно такива хора, които имат смелостта да управляват и да се изправят срещу статуквото. Благодаря, благодаря на всички ви. Някак по-бързо свърши този дебат, макар че не е точно така. Ангел Славчев, Севина Хаджийска, Минчо Христов беше при нас на Оси Тръгна, професор Гена Велковска и Боян Расате. Купуването и продаването на гласове са престъпления.